Здравейте! Февруари месец сме и съм в лозито да си нарежа пръчки, които ще вкореня в вода. След това ще преместя в саксийка. Но да отиваме и да ви покажа как точно става. В бурканчето слагаме 2 или 3 см вода и започвам да си подготвям самите лозички. Мястото на долната пъпка. Правим разрез и я примахваме. Примахваме и следващата пъпка и оставяме тези двете пъпки, от които ще ни бутнат младите филищчета. Също може и с една пъпка, но за всеки случай оставяме две. Ако в случай, че едната е повредена, филищчето да ни бутне от другата пъпка. Сега, ето тук, правим и разрези с остро ножче. Това е мястото, от което ще бутнат нашите коренчета. И топваме в водичката. По същия начин ще направя още няколко пръчки. Тук ще махна само тая пъпка и ще оставя горната да ни бутне филищче от нея. Най-долната се маха също. И нацепваме кората на 3-4 места. Ако вкореняваме повече пръчки, добре е да ползваме вкоренител, който много улеснява процеса. Но ако ще вкореняваме няколко пръчки, както е в моя случай, няма смисъл. Лозичката пак ще си пусне коренчета. Сега правя си и другите пръчки. Този метод на вкореняване на лози се прави само в почви, които са писъкливи и в тях няма филикосфера. Лозичките отиват на светло и топло до прозореца до момента, в който си пуснат своите коренчета и ги преместим в саксийка. Тези лозички са натопени в февруари месец. Коренчетата току-що почват да им се появяват, но ви ги показвам, защото при някои от сортовете е възможно да се появят грошчета и задължително трябва да ги махнем тези грошчета, да ни взимат силата. А ето тези са от януари. Да ви покажа какви корени имат. И сега ще ви покажа как да си ги засадим правилно в кофичка. Пълним кофичката до половина, за да не лежат коренчетата отдолу. Оставяме ги внимателно да ги счупим. След това сипваме вода. И допълваме с почва. Кофичките все още няма да ги пробивам отдолу, за да може растенията да свикнат с плавния преход между мократа среда, в която са живяли до сега, и сухата среда, в която ги местим. Дупката ще я пробия след 3-4 дена. Засадените лозички остават на прозореца. Редовно трябва да ги поливаме до момента, в който ще ги изнесем и ще ги засадим в лозито.
Кофичките, както казах, все още не са пробити отдолу. Това ще го направя след 3 или 4 дни. А тези все още не са готови за засаждане, защото все още не са пуснали коренчета. Ако имате някакви въпроси, може да ги напишете отдолу в коментарите, както и да ме подкрепите с един лайк. До скоро!